Защо се натъжавам пред обещанието за лято? Едва планирани началото му, двамата с нея излизаме от София с попътния вятър на своите летни намерения. Не остава време за кафе на Окръжна, защото автобусът каца на спирката. Поглъщани и ние бавно се друсаме към автостопа сред озверелите сутрешни граждани. Отминаваме младост, панелни блокове, сред които проблясват модерни стъклени туловища. София е най-крещящото противоречие в България, най-обелената до зъби усмивка, град на намръщени меланхолични ангели, градът. Безмълвието ни е подклаждано от липсата на кафе сред дългата нощ и от намръщените погледи на пътниците в автобуса. Нещастието е като монтирано от механик по лицата на повечето жители на столицата, сякаш това е едно от условията да съществуваш в нея. И очите им, те са помръкнали, забравили се да светят в смога на града и да блещукат по неговата гъста и млечна повърхност. В Родопите очите се смеят, в София мълчат. А може би ние двамата мълчим и заразяваме с безмълвие тези край нас, или си измислям, вкарам си някакъв свой филм, колко типично за мен. Колко чужди филми съм премонтирал, за да ги вкарам в своя филм. Може би хората в София са щастливи, може би ръцете им, лицата им, лактите, коленете, движенията им са щастливи. Защо се натъжавам пред обещанието за лято? Изстрелваме се от автобуса през градата на Пежо, на рами или раници, ловци на слънце, събирачи на сутрешна роса. Пресичаме внимателно отбивката на горни или долни Лозен. Минаваме под моста. Там я целувам. От другата страна надигаме ръце, стоварили самари. Подпрял съм китарата на раниците. Тя нетърпеливо чака да запее. Китарата ми пее само сред палатки, огньове и сред песачинките по морския брак на Нерикли. Насякъде друга да гласът ти е пресипнал. Отчаяно размахваме палци цял вечност, цели 20 минути. Колите шуртят край нас, понякога отвътре ни махат, правят ни знаци, че са прекалено пълни или са в прекалено друга посока. Понякога след като ни отминат се обръщам след тях и се опитвам да ги догоня с поглед. Погледът ми ги изпуска. Когато чакаш на стоп и никой не ти спира, си забравен от целия свят. И забравяш целия свят. С изключение на потока коли, в които си се прицелил. Най-сетне ни събират. В колата духа прохладен вятър. Тя сяда до шофьора, явно и се говори. Между тях прелитат трояци думи, някакви елементарни неща. Образования, професии, семейства, занимания, животи. Толкова сложни. Между нас прелитат и двете му деца. Едното е на 4 и вместо пижамка казва пиянка, другото на 15 иска да свири в алтернатив груп на бас-китара. Тя му разказва за племенника си. Той на 5 кара колело, иска да си направи татуировка. Баща му има няколко. Ще трябва да изчака още 13 години. Унасям се. Вятърът в колата ме приспива. В полусъница слушам как тя и шофьорът си приказват. Думите им са пухкави. Така се приказва на път. Меко и пухкаво. И задължително се спира за кафе. Час след час. Чаша след чаша. Но защо се натъжавам пред обещанието за лято? Очите ми са затворени, приспани от държдовното румолене на разговора отпред. Когато ми се приспива, придърпвам клепачите си, завивам очните си ябълки с тях. Слънцето продължава да се лигави. Клепачите ми са тъмно червени и плътни като китениците на баба. Тяхната топлина ме излитва в просъницата. Не мога да заспя. Просъницата е прекалено удобна. Колата се полюшва като лодка. По екрана на роговиците ми се явяват бъдещи картини от лятото. Аз и тя плуваме в поляни, скачаме по кожи на търъмбуки с барабанящи стъпки, записваме саундтрака на своето лято, насмъркваме се с морска сол, обличаме се в слънце и рапани, налъхваме се с изгреви и залези и така се налъхваме, че червеното ни изгрева ни държи чак до късна вечер. Така се налъхваме, че някакви полицаи с сиви униформи и идеи ни пребъркват. Питат ни къде сме скрили наркотиците, с какво сме се надрусали. С морето ли? Вие луди ли сте, бе? Кажете и, че ви пуснем. Ако са си признаете, нищо няма да ни направим честно, че ви пуснем да си одите. Честно нямаме нищо. Как да ни повярват? Как да им обясня, че морето ни кара да се чувстваме живи? То мъртвите изхвърля на брега, че това е един затворен кръг на взаимна обич, който рисуваме с боички около слънчевото си съществуване всяко лято. Правят ни за втори път. Внимателно оглеждат да не крием нещо между пръстите на краката си. Под мишниците косата е най-силният наркотик, а те небрежно я преравят. Ровят все по-бавно, все по-отчаяно. Накрая се отърваваме с предупреждение.
Вечерта се сгушваме на плажа, въздухът е лепкав, потим се, шълтетата се гърчат от радост под нас, пясъкът стене, потим се, пясъкът се изчервява като третокласник, после се отдръпва, за да ни отстъпи място. Във весел и безпаметен опит да го догоним се озоваваме в морето. Нощно къпане, планктонът свети, избълбуквам колко си красива. В отговор тя избълбуква 10 думи въздух, заключени в мехури. Бълбукаме мелодично, луната похотливо опипва голите ни мокри тела с настръхване. Студът се скрил сред кришетата на нощта. Той успява да изчака своя миг обграждани, нападани безмилостно, предаваме се, пъхайки със спалните чували. Тя иска да й разкаже приказка. Каква приказка? Нали си писател, измисли вълшебна приказка? Как да измисля приказка? За какво са ми други вълшебства, докато ръката ми се плъзга по гръбначния и стълб? В сравнение с ритъма на прешлените и думите са непростимо тробави. В сравнение с кожата и са като шкурка. Опитвам се, издирам гласа си в търсене на някаква приказка, не успявам. Прекалено уютно се чувствам, легнал съм по гръб, тя лежи от дясната ми страна, тя лежи на лявата си страна, главата й гали рамото ми. Питаме дали ми тежи. Не ми тежиш. А всъщност ме гали. Усещам как мъхчетата по бузите й се здрависват с космите на гърдите ми. Така се срещат стари приятели. Една целувка се отклонява към шията ми, подхващам някаква нелепа приказка, за която няма да искам да си спомням. Наистина ми прекалено уютно до нея, едно такова притихнало. Как да се усети удобно в приказката? Разтягаме в опит да се усети удобно в нея. Цялата е раздърпана от опити и тогава тя заспива. Заспиването ми е много любимо. Някой ден ще го разказвам на внуците ми. Първо дишането й се балансира, вдишва и издишва все по-упойно, вдишва пролет и издишва есен. Топлината на дъха й тектува върху кожата ми. След това сънят й зашлевява плесница. Не каква да е плесница, як цигански шамар, отмятащ цялото й тяло. То се стяга в съпротива срещу съня, в един решителен тик, но бързо се предава, отпуска се и упоителното й дишането й.